Здравей! Днес ще ти покажа как да нагласиш и да поставиш правилно твоята раница Hopedits Premium. Това е хибридния модел на марката, която е подходяща от първия месец на бебенцето и може да се ползва до към 80 см ръст, което е приблизително година и половина, година и 3-4 месеца, максимум година и половина, в зависимост от това как расте бебенцето на ръст. Тествана е до 15 кг. Има две позиции за носене, отпред с лице към носещия и след 6-тия месец, когато бебето започне да сяда стабилно, може да се носи и на гръб. Днес аз ще ти покажа как да нагласиш раницата и как да я поставиш отпред с лице към носещия. Бебето се позиционира с лице към носещия. Така, с кръстосани през рамки. Когато носиш отпред, отзад се постави с кръстосани през рамки. И така започвам. Раницата е с закопчаване при колана и при през рамките. Преди да поставим раницата е добре да нагласим ширината за бебето. Минималната височина, която трябва да е бебето, е 52-3 см. Ето с тези два ремъка нагласиме ширината при разкрача на бебенцето, като обикновено долния ремък стои максимално свит, докато бебето израсте горната ширина. Ето по този начин свиваме и отпускаме. Сега аз ще слагам бебе, което е около 3 месеца. Съответно леко съм отпуснала ширината при крачетата. Първата стъпка е да поставим правилно колана. Може да закопчавате отпред, за да виждате какво правите, поне в началото, докато свикнете. Трябва хубаво да щракне колана, да влезат и двете страни, след което затягаме. Коланът трябва да бъде плътно поставен по талията на носещия. След това взимаме бебето, поставяме го с лице към нас, внимателно разкрачваме краченцата, докато трябва да е пред колана, да не е опряно в колана. Вдигаме платката по гърба на бебето, вече сме пригърнали бебето отвън, отново придържаме в областта на гръбчето и вратлето, за да осигуриме необходимата подкрепа. Премятам през рамките, през раменете, след което с едната ръка продължавам да държа бебето, с другата ще се присегна, за да хвана срещу положената през рамка. Тук е важен момент да подчертая, че когато хванете срещу положената през рамка, трябва хубаво да я опънете надолу, след това да я кръстосате настрани и закопчаването се получава ето тук долу при колана. Може да си помогнете с другата ръка по този начин, може понякога и само с едната ръка. И тук затягаме. Сега ще направим същото от другата страна, като сменям ръцете. Отново хващам срещу положената през рамка със свободната ръка. Малко отпускам, за да ми стигне дължината, хубаво опъвам надолу и тогава кръстосвам. Ето тук и посрещата катарама трябва да закопчея. Ето по този начин, след което вече мога да затегна, дърпайки ремъците напред или назад. И така, вече сме поставили бебето, сега е нужно да го позиционираме централно, т.е. краченцата да са на еднакво разстояние от платката. Платката трябва да стига от коляно до коляно, ако е по-тясна или по-отпусната, можете да регулирате ширината с ето тези връзки, които остават отвън. Така, тук ширината е добре нагласена. Това, което трябва да коригираме, ето тази през рамка. Вижте как тя е малко по-надолу в сравнение с лявата. Това, което ще направя е хващам през рамката в основата, издърпвам нагоре. Ето от тук си издърпвам излишъка и дозатягам. И в общи линии това е поставянето. Имате качулка към раницата, която е зашита, т.е. не може да се маха, винаги стои на раницата. Идеята на качулката е да прихващате главичката на бебето, може само от едната страна, може и от двете страни, като ето отново оставя тук място, за да влиза въздух, за да прихващате главата, когато бебето спи и се движите, или ви е нужна допълнителна опора на вратлето.
Ето така става закопчаването с тик-так копчета. Ето тук имате посрещащи. Ето по този начин закопчаваме. Сега само от едната страна. Обикновено, когато поставяме бебето, ръчичките се свити в лактите пред тялото на бебето, но когато детето се отпусне и заспи, е нормално ръцете да паднат надолу. Това е. Благодаря ви за вниманието.